Здравейте! Днес искам да ви представя един уникален 4-стаен апартамент в сърцето на квартал Изток до парк Борисова градина на 1 минута от метростанция Жульо Кюри. Апартамента се състои от 3 спални, кабинет, който може също да е спалня, голям хол и 2 тераси. Това е първата спалня със собствена баня. Както виждате, апартаментът е чисто нов, до сега не е живяно, завършен с най-висококачествени довършителни работи, настилки, подове, санитария, бани, втора баня, която е с втора душ кабина. Тук по коридора минаваме. Това е втората спалня, която е напълно оборудвана с прекрасна гледка към зеленина и към парка. Във всички стаи има чисто нови климатици. Тук минаваме по още един коридор, където отиваме към третата оборудвана спалня. Също гледа към зеленина и към парка. И вече към така наречения кабинет или четвърта спалня. По желание на бъдещия наемател тя може да бъде дообзаведена. Навсякъде са поставени осветителни тела, пердета. Това е третата баня, която също е със самостоятелна душ кабина. Тук имаме вградено като мокро помещение, бойлер за момента, в който няма тец или има профилактика, пералня, която е смесена с сушилня и, разбира се, много пространство в тези гардероби тук. И вече влизаме в най-хубавата част от апартамента, просторния хол, който е светъл с големи френски прозорци и приятна гледка. Както виждате, всички уреди са чисто нови. Плотове от технически камък, маса голяма, дизайнерска за 6 човека. Тук имате тераса тип лоджия, която е с плъзгащи се прозорци, комплект столове и, разбира се, парка ви е точно на 25 метра. Към апартамента има и двоен гараж, подземен с топла връзка до имота. Тук се връщаме, за да ви покажа и просторния коридор, както и множественото гардероби. При интерес и желание за оглед, моля да се свържете на посочените телефони.